И така, Цветан Цветанов вече в нашото студио. Добро утро. Добро утро. Видяхте боксовите ръкавици отвън. Не ги оставихме ги. Оставихме ги отвън, така че ще видим по друг начин ще водим този разговор. Не в рамките на двубоя, който предстои в контекста на Пулев и Кличко утре вечер. Нека да пожелаем успех на Пулев. И действително това е много силен момент и за България, където ще стане много по-известна. Вие обаче вече сте без имунитет и не сте толкова силен. Поне за съдебната система. Делата продължават. Минава ли ви през ума, че може да бъдете осъден? Не. Защо? Защото вярвам в правосъдието и вярвам в обективността на правораздаването. А кога е по-лесно човек да вярва в правосъдието, когато е на власт или когато е в опозиция? Винаги трябва да вярваш. И разбира се, винаги трябва да смяташ, че обективността винаги съществува. А кога е по-лесно да се вярва? Защото всяко едно качество. Понякога човек е възпрепятстван в тая вяра. Във всяко едно качество, защото това, че си временно в изпълнителната власт, не значи, че постоянно си там. И това, че си днес в законодателната власт, не значи, че имаш и някакъв имунитет. Така че имунитета никога не е представлявал някаква защитна функция за мен специално. И знаете, че в качеството си като народен представител винаги съм заявявал, че доброволно ще си дам имунитета по всяко едно дело, ако има такова. Заради наказателните производства срещу вас ли обаче не станахте министър? Не. А защо? Просто така преценихме. Защото знаете, че парламентарната група е от 84 човека. И има много повече работа в парламента сега в момента и водеща ще е ролята на председателите на парламентарните групи. Защото знаете, че формирането на парламентарното мнозинство не е само единствена задача само на ГЕРБ, а то е от общите усилия на тези, които подкрепят сегашното правителство. И в тази връзка и вчера, дори когато нямаше парламентарен ден, председателите на съответните парламентарно представени партии, които имат отношение към подкрепата за днешното управление, имахме разговори, където уточнявахме механизма, по който ще работиме и начина, по който действително ще неутрализираме, ако има някъде проблемни фази. А колко често се чувате с новия вътрешен министър? По-често се чувам с председателите на останалите парламентарни групи. Отколкото с вътрешния министър? Точно. А той търси ли ви за съвет? Не сме разговаряли тук неща, които са свързани както за съвет, така също и за други теми, които са свързани в сектора за сигурност. Единственото, по което се чухме и го коментирахме, това беше внасянето на измененията за закона за Министерство на вътрешните работи, които ще имат пряко действие върху Държавната агенция за национална сигурност и върху Държавната агенция за технически операции. Ще поговорим след малко и за тези промени, които така готвите, но вие лично бягате ли или се стремите от ролята на вътрешен министър в сянка? Така ви определят вече. Това, което ще правя в парламента, е да подкрепим действията на новото политическо ръководство на Министерство на вътрешните работи. Това обаче не отговаря на моя въпрос. А какво трябва да отговоря? Бягате ли или се стремите към тази роля? Въобще не се стремя към никакви роли. Искам да си изпълня моите роли като председател на парламентарната група и единственото, към което ще се стремя, да подкрепям колегите си, министри, които всъщност ще внасят законопроекти и в този дух мога да кажа, че ще провеждаме и съответните срещи. Знаете ли името на новия главен секретар, който трябва да наследи Светлозар Лазаров? Не, не е коментирана такава тема. Не сте обсъждали още към настоящия момент? Разбира се, законът трябва да се промени. Има главен секретар, който определено, знаете мнението не само моето, но и на парламентарната група на ГЕРБ, когато беше и в опозиция. Това за нас е едно недоразумение. И аз съм убеден, че времето ще покаже, че сме били прави. Защото ситуацията около Лясковец, ситуацията около кокаиновата афера, която беше чисто политически лансирана в публичното пространство преди европейските избори, разбира се, имаше определени цели, които обслужваха определени политически цели. Тоест напълно невъзможно е това министерство в този състав да продължи да работи с този главен секретар. Изключено. Разбира се, че професионалните качества ще бъдат оценени, но визирайки тези случаи, за които говорих преди малко, смятам, че абсолютно не съответстват на капацитета и на това, което трябва да има главният секретар на Министерство на вътрешни работи. Аз мога да направя съпоставка между качествата на предишния главен секретар, с когото го работих. Възможно ли да го има отново на този пост? Не смятам, че ще приеме такова предложение. Защо? Защото беше изключително обиден и много от професионалистите в системата на МВР бяха обидени от начина, по който се отнесе
реформата Йовчев Бисеров. Защото знаете, че за управлението на Орешарски не беше водещ професионализма в системата за сигурност, а беше водещ политическите назначения, които трябваше да бъдат осъществени, за да могат да изпълняват определени политически цели. Но ако това е най-добрия вариант... И веднага ви давам пример с вчерашното участие на един от депутатите от Българската социалистическа партия. Иван Иванов, който знаете, че вече се изказва като експерт в сферата на сигурността, защото вчера участваше в вашето студио и коментираше новите законодателни промени. А не знам защо обаче, вие може би забравихте, че трябваше да му задете въпроса, че той беше заместник министър само за 2 часа и половина. Имаше такъв сюжет. Такъв сюжет. Ми трябваше да го попитате все пак. Как се чувства в качеството си на експерт? Като би служител на СИК и основанията, по които беше освободен като заместник министър, или просто идва в качеството си на човек, който... Радвам се, че гледате денят започва. Със сигурност вие ще имате възможност да говорите много с вашите опоненти. Старая се да следя всичко свързано с темата сигурност. Кажете обаче, наистина Калин Георгиев, ако е най-добрия вариант, бихте ли му предложили или вие, или пък министъра вътрешния? Аз мога да кажа, че освен Калин Георгиев, Станимир Форов, всички тези колеги, които бяха в системата за сигурност и признанията, които получих системата за сигурност на България в периода 2009-2013. И мога да ви кажа, че не случайно признанията, които получихме в тази област, бяха точно признания за професионализма на тези колеги и общите усилия, които полагахме заедно и аз като част от това ръководство. Институциите обаче няма как на този етап да избягат от един много важен въпрос, който ще продължи явно неговата сянка да тегне. Въпросът кой? Само, че сега е малко по-променен. Кой има интерес от изчезването на тефтерчето на Филип Златанов? Но във всички случаи мога да ви кажа, че ГЕРБ няма абсолютно никакъв интерес от изчезването на това тефтерче. Вашите инициали защото... Кои инициали? Поне така се твърди. Вие твърдите, че това са моите инициали? Не твърдя. И тогава защо го поставяте на въпрос? Инициали на политически лица. Включително... Момент. Знаете ли колко имена има в България с ЦЦ, които започват с... И с ББ. Ми да. Откъде твърдите? А откъде знаете, че това са истински тефтери? Не твърдя. Тефтери? И не знам. Дали не, защото вие в момента правите внушения. Вие в момента искате да направите поредните внушения, които се правиха в рамките на една година и половина. Отричате ли, момент, че това са политически само за момент. Инициали? Нали ми задавате въпрос, искате да ви отговоря. Значи след като имаме подобен тефтер, след като имаме подобни инициали, нали знаете, че имаше една парламентарна комисия, която беше направена в 42-то народно събрание. С какви заключения излезе тя? Знаете ли, че тя имаше възможността да провери всички тези страници на това тефтерче? Тази гласност беше ли... Ние обаче видяхме момент... част от тях. Точно така. Ето това е въпроса. И дали тези, които са били извън това, което беше показано, имат интерес да изчезне този тефтер? И тук вече си задаваме въпроса, не беше ли това един сценарий, за да се дискредитира българския президент? Не беше ли това един сценарий, за да се дискредитира политическа партия ГЕРБ? Не беше ли това един сценарий, за да се унищожи политическа партия ГЕРБ, за да може днес в това студио да влизат подобни угодни хора, които могат евентуално да си реализират техните корпоративни или икономически интереси? На кого обаче този сценарий? Защото си спомня през конференцията на прокуратурата, когато ни беше прожектиран част от този тефтер. Еми, може би лентата е била скъсана тогава и не са успяли да прожектират следващата част от този сценарий. На прокуратурата ли е този сценарий? Аз не мога да твърда на кого е този сценарий. Моля ви, не дейте да ни вкарвате в нещо, което нямаме абсолютно никакво отношение. Нито има отношение политическата сила, политическа партия ГЕРБ. Предполагам, че не можем да твърдим, че има подобни интереси от други политически формации. Тук има компетентни органи, които са разполагали с това доказателство и те са били длъжни да съхранят това доказателство, за да може да изиграе своята основна роля в взимането на обективно съдебно решение при заприключването. Разбирам ви, господин Цветанов, но нали не мислите, че това са инициали на фолклорни изпълнители, на някакви хора, които се занимават с неща различни от политика? Мога да твърдя, че аз не се препознавам в тези инициали. Само вие това го твърдите. Това е важно твърдение. Аз пак казвам, не го твърдя, аз ви задавам въпрос. Вие го твърдяхте в самото начало, когато ми задавахте въпроса. И по този начин мина цялостното интерпретиране на подобни сюжети в последната една година и половина. Тези интерпретации звучаха и от политици през тази една година. И в момента аз съм убеден, че след 2 минути ще кажете, че приключваме дебата. Не, напротив, той продължава. И трябва да излезе от студиото, а няма да говорим по същество за тема сигурност, за което бях поканен днес за вашето студио. Започваме защото в момента най-важното, което интересуват българските граждани,
Ще може ли да има по-голяма сигурност? Ще може ли да ограничиме тези ситуации и тези случаи, които тревожат българското общество? Съгласете се, че това е лоша поличба, обаче в началото на заявката ви за реформа и в съдебната система, и в сектор сигурност. Говорим за изчезналия документи, веществено доказателство. Последен въпрос по тази тема и продължавам в сектор сигурност. Аз нямам никакво отношение, нито пък парламентарната група на ГЕРБ. Ние не сме. Говоря за институциите в момента, които имат заявката, че ще реформират системата, нали така? Искате да кажете, че в момента Веселин Вучков има някакво отношение към темата ли? Мисля, че всички институции трябва да имат отношение към това темата. Това е несериозно. Цитан. Прокуратурата това казва, е че няма, политиците казват, че няма. Кой има отношение към темата с човека, тефтерче? От който изчезва това тефтерче, доколкото разбрахме, бил съпричастен и бил част от бившата държавна сигурност. И този човек, когато отива и си подава съответното заявление за изчезналата чанта и кражбата, която му е била направена, той не е упоменал вътре какво е имало. Кажете само за финал, на чия страна сте в сблъсъка на мнение между Христо Иванов и между Сотир Цацаров? В момента какво отношение има това към темата сигурност и законодателните промени, които сме внесли в българския парламент? Няма ли отношение? Към темата сигурност? Изчезналото веществено доказателство няма отношение към сигурността и правораздаването в България. Министерство на вътрешните работи конкретно в този случай няма никакво отношение. Добре, щом сте на това мнение, аз няма да споря с вас. Да поговорим малко за законопроект. Искам да уточня тогава. Министерство на вътрешните работи не съхранява ясно, това доказателство. Това е ясно. И Министерство на вътрешните работи не е разпоредило политическата се направи е тази експертиза на това веществено доказателство. Така че как можем веднага да хвърляме нещо към една институция, при положение, че тя няма абсолютно никаква компетентност в конкретния случай. Давайте сега към промените, които предлагате. Емоционални мотиви звучат в така придружаващи законодателните промени, включително по-добре късно, отколкото никога. Кой кого ще подслушва и няма да подслушва с промените, които предлагате? Първо искам да кажа, че реформата Йовчев-Бисеров трябва да бъде заличена колкото е възможно по-бързо. Това, което се случи, е да се извади една полицейска структура от Министерство на вътрешните работи в лицето на Главна дирекция борба с организираната престъпност и да бъде прехвърлена в една контраразнователна служба. Това ще бъде преустановено, защото няма европейска държава, която да прилага подобен подход при реализирането на съответните си политики в сектора за сигурност. Затова ГДБОП ще се върне обратно в Министерство на вътрешните работи, а дирекция технически операции от Държавната агенция за национална сигурност ще премине към създадената Държавна агенция за технически операции. Но, пак повтарям, това е стъпки, които трябва да минат в пленарна зала и разбира се в съответните комисии. Връщаме балансиращата роля на президента на страната. Защото какво се случи в тази година и половина? Ако не беше предприета тази стъпка за изолирането на президента на страната, аз съм убеден, че днес, може би, щеше да управлява правителството на тройната коалиция, защото нямаше да има чак такъв негативизъм и такава обществена реакция по всичко това, което се случи в началото на техният мандат. Това, което също е изключително важно, възстановяваме Главна дирекция Национална полиция, защото знаете, че в последните промени на закона те разделиха Главна дирекция Национална полиция на две, може би, за да създадат ръководни постове за определени хора, защото направиха криминална и охранителна полиция, а те са взаимно свързани. Ние говорим винаги за интегритет в сектора за сигурност, а не за дезинтегритет, което всъщност е опасно и, кажете, и е неефективно. И кажете в този интегритет, така, кой кого ще подслушва, пак ви питам. Аз преди малко се опитах така да ви го обясня, вие може аз би не го хванахте. Значи единствената структура, която ще има компетентност да извършва тези подслушвания, проследявания, прониквания, това е Държавната агенция за технически операции, която е извън системата на МВР и ще бъде извън системата на Държавната агенция за национална сигурност. Тя ще бъде равно отдалечена от всички тези, които пишат и дават своите искания за прилагане на специални разузнавателни средства. Това са прокуратура, това са ДАНС, това са МВР, това са и други специални служби. От това обаче, аз което успях да видя, оставам с впечатлението, че ДАНС всъщност няма нито да може да разследва, да провежда акции, всъщност по ДАНС, някакъв начин ДАНС се никога, урязват правомощите на ДАНС. ДАНС никога не е разследвала. ДАНС никога не е разследвала. На ДАНС бяха вменени подобни функции в последните изменения, които бяха на реформата Бисеров-Йовчев. Това е което беше създадено в ДАНС. Дори ДАНС, когато беше ще могат формирана, ли да провеждат акции? Момент, когато беше формирана ДАНС 2008 година, тогава също нямаше разследващи функции. Така че ние връщаме в типично
европейският стандарт, който има в контраразнователните общности, и това е само контраразнователна дейност с информационно-аналитичната си дейност. И колко време ще ви трябва? Но там има много звена, които са всъщност определено свързващи за националната сигурност на страната. Това е защита на класифицираната информация, това е пролиферация, това са тероризъм. Всичко това, което действително финансовото разузнаване също ще остава в ДАНС. Но тук вече трябва да си вземем въпроса, какви бяха резултатите на финансовото разузнаване през последната година и половина. Защото ние в момента говорим за огромни щети, които държавата трябва да поеме. Говорим за свръхдефицит, който ще бъде приет в промените, в изменението на закона за държавния бюджет. Кой носи отговорността за това? Това финансово разузнаване, доволни ли сте как работеше по ваше време в предишния мандат? Разбира се, че не сме доволни. Разбира се, че не сме доволни. Във мандат. По времето не, не на за нашия мандат. Говоря за това ясно, реформата и още доволен ли сте от преди това? Как е работил да финансовото разузнаване? Питам ви, защото случая КТБ знаем, че не датира от вчера. Али за това говорим? Да, но случая КТБ, кога беше развръзката на случая КТБ? 2014 година. И последната една година, година и 4 месеца, какво прави Държавната агенция за национална сигурност? Какво правиха компетентните други институции? Какво направи финансовият надзор на БНБ? Умишлено ли им бяха вързани ръцете според вас? Аз смятам, че има компетентни институции, които трябва да се произнесат. Дали има вина, дали няма. Но за мен е факт, че днес българският данъкоплатец трябва да понесе всичко това и разбира се всички тези, които са имали някакви средства, хора от бизнеса, спестявания на физически лица, трябва да понесат и съответните неудачи. Ще успеете ли обаче да върнете доверието в сектор сигурност и колко време ще ви отнеме? При това, защото бързате с тези промени. Това е още първата седмица и виждаме, че Но има ясен политически консенсус. Защото разговорите, които сме водили и с реформаторския блок, разговорите, които сме водили и с АБВ и с другите политически формации, трябва да ви кажа, че има политически консенсус. Може би само господин Мерджанов е доста по-превъзбуден и може би бившият служител на СИК, който вчера беше във вашето студио, но може би това са си приемите за запазване на статуквото и не ефективна борба срещу организираната престъпност. Колко време ще връщаме, отнеме? Връщаме и конкурсното начало, което според мен е съществено, защото това беше извоювана позиция, за да може действително служителят, когато се развива в кариерата, да има конкурсно начало и да може все пак тези, които са най-подготвените, най-професионално реализиралите се, да могат да се издигат в йерархията. Колко време ще ви отнема да върнете доверието в сектор сигурност? Доста, за голямо съжаление. Само да ви припомня, че в момента сектора за сигурност е с дефицит 213 милиона лева, които бяха обявени официално от министърът на вътрешните работи, което е тревожна констатация и мога да ви кажа, че никога до сега Министерство на вътрешните работи в края на когото и да било мандат не е имало такъв дефицит и за това нещо също трябва да има някой, който да понесе съответната отговорност. Било то политическа или било то наказателна, ако се прецени, че има така. Добре, ами благодаря ви за този разговор. Ще следим какво ще се случи в Народното събрание. И аз ви благодаря, че отделихме все пак и няколко минути за сектора за сигурност. Да, аз мисля, че важните отговори на важните въпроси прозвучаха, защото все пак това са теми, които вълнуват хората. Благодаря още веднъж, Цветан.